Здравейте! Май намерихме новото място за снимки, какво ще кажете? Това е закуската ми, което влиза в кадър, както и някои неща отзад. Но това видео е изключително импулсивно. В принцип, по план трябваше да го снимам днес, но мисля да го снимам на различно място в стаята и така нататък. Но просто бях като, боже, колко искам си говорих за книгата, докато закусвам и просто да ни бъде едно приятно. Нека започнем без повече да ви бавя. Книгата, за която ще си говорим, е Крайбрежен път. Това е много старо издание, закупих го някъде от училище. Помня, да, училищната библиотека си продаваше книгите за 2-3 лева, я закупих на Джеймс Патърсън и Питър Де Джонг. Това са двамата автори написали книгата, като анотацията ще ви я прочета от отзаде, защото имам чувството, че аз ще кажа твърде много, ако аз ви дам анотацията. Така че ще прочета анотацията отзаде и ако има нещо, което мисля, че не е спойлер, ще го добавя, като това ви ще бъде на следните категории. Сюжетната линия какво представлява, мнението ми накратко без спойлери, оценка, спойлери, край. Това е сюжетната линия, по-скоро таймлайна на видеото. И като цяло така винаги се водя по тези точки по отношение на дали ще бъде филм, книга, сериал. Винаги така обичам да процедирам. Том Дънлеви е адвокат в Ист Хамптън, квартала на свръхбогатите в Лонг Айланд. Самият той обаче едва свърза двата края. Съдбата му се усмихва, когато местният чернокож атлет Данте е арестуван за тройно убийство край имението на известна филмова звезда. Сигурен, че Данте е невинен, Том приема да го защитава в нашумелия процес. Но за да е сигурен в успеха, той моли за помощ Кейт Костело, преуспяваща адвокатка от Манхатън. Наемането й обаче се оказва трудна задача, защото освен блестящ юрист, Кейт е негова бивша приятелка и познава най-лошите му страни. Въпреки всичко тя приема. За да оневинят Данте, те трябва да открият кой всъщност е убил тримата младежи и защо се е постарал да стовари вината върху него. Страх, отмъщение и смърт водят към експлозивния финал. Да, това е анотацията, не мисля, че имам какво да добавя. Много важна част на повечето книги вече не им чета анотациите, по корицата си ги избирам, не знам защо. Разбира се, че на някои книги им чета анотацията, дали от моята лична библиотека, в нормалната библиотека или когато си закупувам някое издание. Но в последно време съзнавам, че за художествената литература най-че в личната библиотека не чета анотация. Когато закупувам едно заглавие или го вземам в библиотеката, съм по-склонна, но от моите собствени книги не чета анотацията и просто грабвам и съм като окей, започваме. Значи в ето тази тетрадка си пиша май-скоро и за сериали ще я направя, но за сега си пиша само за книги. И съм изписала 4-5 страници. Защо? Защото направих един вид профил на всеки един от героите. Понеже още на една от първите страници в книгата имате най-важните герои, които ще са ви предоставени в историята, чието действие да наблюдавате. И книгата е разделена на 4 части, като във всяка част се включва по някой нов персонаж. И тази легенда, ако мога така да нарека отпред, доста полезна, се връща на моменти, когато забравяте кой е по име и да виждате кой персонаж каква роля заема в историята. Мнението ми без спойлери е следното. Ще чета от тук направо, защото не искам да пропусна нищо. Главите са кратки, което позволява книгата да се чете по-бързо. Разделена на 4 части, всяка глава е от нечия гледна точка. Всяка глава от нечия гледна точка. Да, точно така. Всяка глава е представена от нечия гледна точка. Не винаги гледни точки се редуват. Примерно Том Дънлеви, нашия главен персонаж, който проследяваме, може да говори 10 глави подред и после видим гледна точка на Данте пък. Така че със сигурност гледна точка е различна, но не е като има книги, които всяка глава задължително трябва да бъде от гледна точка на някой друг персонаж. Тук го няма това. Тук просто авторът е преценил кога ще имаме нужда да видим историята и от чия гледна точка като читатели ще имаме нуждата да я видим, за да я разберем по-добре. Има още на първата страница имената на главните герои. Действието в книгата върви бързо, но не така, че да препира читателя и да го кара да се чувства припрян. Книгата е приятна с неочакван край и това, че делото на Данте се разглеждаше толкова описателно в рамките на 30-40 страници, доста подпомага сюжета и ни заблуди, че сме видели кулминацията, с която се сблъскваме всъщност 20 страници по-късно след този момент. Любовната нотка, която бива добавена, е изключително добре допринася към сюжета. Дава въздух от цялото напрежение, което идва от главната история и ни забавлява. Това е мнението ми накратко, което съм написала и сега ще дам още малко. Значи в книгата, както разбрахте, се води
издирване на други хора, нали, които в крайна сметка са виновни за смъртта на незитиран човека, за който е обвинен Данте. И именно това, че към края на книгата ни се даде едни 30-40 страници процес в детайли, беше много силен кост от страна на автора, който много ми допадна, защото действително, ако просто бяхме видели, той влезна в съда, стана еди какво си и това е крайният резултат, ще е много тъпо, докато когато виж как двете страни дават защита за едната теза, именно, че Данте е виновен, и другата теза, Данте не е виновен, това са много силни ходове, които ще разгледаме по-нататък в спойлер частта. Също така, любовната нотка между Кейт и Том, със сигурност, понеже самия сюжет напряга. Голяма шапка свалям на автора за това, защото самия сюжет не се успя да те напрегне, понеже ще изписам като какво става, айде да разберем. И това, че между Кейт и Том имаше някакво любовно привличане, въпреки че преди са били във връзка и са скъсали, това в голяма степен ни позволи да има някакви моменти на почивка, сме като... Така че това е една от тези книги, в които любовта всъщност е задължителен елемент, за да може просто да има някакъв баланс и синхрон. И последно нещо, което ще кажа от мнението ми без спойлери, е, че отнех изключително много точки на книгата, след малко ще разберете нали оценката ми, защото имаше едни 10-15 страници, в които се случиха неща, добавиха се герои, които ще засегна отново в спойлер частта, ако имам преди по-подробно, но добавиха се герои и действия, които нямахме никаква нужда. Това са 15-20 страници и то разделени. Имате 10 страници, в които не знаете какво става и след това, след 50 страници, тези персонажи отново се появяват по незнайно каква причина. Това май, нали, този момент наистина си помислих, че просто главният персонаж е на някакъв силен наркотик. Когато прочетах всичко това и после осъзнавам, че всъщност този човек не е на силни наркотици, а това според него е действителност и според още куп други хора това е действителност. Тоест, всъщност, това в сюжетната линия реално се е случило и аз съм като какво става бе човек? И това отнесе супер много точки на книгата, защото аз много мразя на такива страници, в които не знам какво се случва. Окей, да не знам какво се случва, после да разбера, добре. Обаче за това така и не разбрах нищо. Бях като, тук ще съкратя. Но в действителност книгата е добра и ви я препоръчвам. Моята оценка е 3,5 от 5 за стандарта на Goodreads, като имам ревю за нея, ако не се лъжа, точно в Goodreads го написах, ако успея ще оставя линк за Goodreads, защото опитвам от много време, но не успявам. Ако не, просто ви показвам снимка как се пише в Goodreads, може да ме намерите, там оставих ревю на книгата и започвам с спойлерите. Здравейте! Ужас! Малко съм болна, затова звуча така, но видеото свършва до тук. Защо? Защото ще направя 2 отделни части за книгата и от тук нататък май така ще процедирам, когато говоря за едно заглавие. Именно просто ще си говоря за книгата с спойлери, но в следващото видео, понеже спойлерите са ми 30 минути. И за човек, който просто търси някакво заглавие като предложение, не мисля, че тези 30 минути са нужни. Така че за хората, които са чели книгата или имат планове да четат и това ревю ме харесал, надявам се за което, очаквайте скоро да кача следващото видео, в което ще си говорим за книгата с спойлери. Оставям ви, обичам ви и до следващия път. Чао!